И така, изследване на електоралните нагласи в София, възложено, извършено и реализирано от Центъра за анализи и маркетинг в периода 30 септември до 3 октомври сред 1003 пълнолетни граждани по метода на пряко стандартизирано интервю лице в лице. Това е паспорта на проучването. Пак по закон сме задължени и в началото на разговора, и в края на разговора да го повторим. Социолога Юлия Павлов е тук при мен. Здравейте, господин Павлов. Радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро. Благодаря за поканата. Още по-любопитно ми става, когато знам, че имате пред себе си конкретни данни от това проучване и можем за първи път в нашия ефир да видим какво показват резултатите до момента за надпреварата. Давайте и доверието в институциите, между другото, не е само за местния вот. Да. С кое да започнем? С уточнението, че това е не само първо в вашия ефир, а изобщо първо за така публично обявено изследване за София. Очаквам колегите всеки момент да обявят и те своите данни. Сега в София специално знаем, че настроенията към институциите се различават малко от тези, които са средни за страната. Но това, което е характерно за София е, че примерно политика с най-висок рейтинг е Мария Габриел, следвана на близка дистанция от Николай Денков, а Румен Радев вече е на трета позиция в София. И от кандидатите за кмет, например, най-висок рейтинг има Васил Терзиев, който има над 25%. Антон Хекимян с около 21%. Ваня Григорова с около 18%. Вили Люков 15% и така нататък. Конкретно за институциите, президентството в София се радва на одобрение от 28%. Само, колеги, моля да показваме графиките, за да се движим по тях и някак да визуализираме и за нашите зрители. По-лесно на нас да ни върви разговора тук с господин Павлов, за да се спираме на конкретни данни. Така. Да, значи за президентството доверието е 28%, а недоверието 51%. И има спад на доверието спрямо юли месец, покачване на недоверието. За правителството имаме покачване и на доверието, и на недоверието. Тоест поляризацията нараства. Да. Малко, но все пак имаме и те са почти равни. 39% доверие, 40% недоверие. Парламента 20% доверие, 72% недоверие. Добре. Аз мога ли да си позволя обаче да започнем по графиките, които ще ни въртят колегите, за да ги анализираме, защото сме се стиковали от гледна точка кое след кое следва. Да. Много трудно виждам до там и аз обаче, колеги. Кои са според вас най-сериозните проблеми пред страната в момента? Да. Ето, виждаме графиката. Да, много ни е красива графиката, иначе. Да. Поздравления за колегите. Благодаря. И за вас. Благодаря. Значи това, което мога да кажа е, че за пръв път в София високите цени и инфлацията падат под 50%. Така. Те поначало този проблем в София не е толкова остър, колкото в страната. В страната знаем, че над 60% го посочват. Uh-huh. А в София през юли бяха 55%, сега са 48%. Добре. Значи постепенно хората започват да се тушират тези проблеми и се насочват към други. Расте мнението, че борбата с корупцията е основен проблем, това е почти една четвърт. Присъединяването към Шенген и еврозоната също нараства с 2-3 пункта спрямо юли месец и вече е около 13,5%. Съдебната реформа над 12%. Така че виждаме, че отиват приоритетните проблеми се изместват в ценностната скала от икономическа. Добре, да ги минем бързичко. Борба с корупцията, казахме, повишаване на процента, 23,8 са казали, че това е сериозен проблем. Шенген и еврозона също има повишаване 13,3. Това е по отношение на присъединяването ни към Шенген и еврозоната. Съдебната реформа и промяната на Конституцията. Тук също имаме, между другото, ръст 12,2 на 100. Днес се разисква тази тема. И имаме точка 5 друго, което са в
малките проценти. Да. Смятате ли да гласувате на местните избори на 29 октомври? Тази тема ми е много любопитна. На мен и с вас, и с госпожа Дариева, ако не се лъжа, или с Цветанка Андреева ще може би греша, но с вас го коментирахме, бяхте създадено себе си тук в студиото. Дали избирателната активност всъщност ще бъде по-висока в сравнение с парламентарните избори? Какво показват данните? Данните показват това, което и тогава коментирахме, че разбира се, че ще бъде по-ниска. Въпросът е колко по-ниска. Говориме, нали, отново казвам, за София, защото когато става дума за малки общини, там активността много пъти е дори по-висок. Но в София на местни избори, последните 2-3 местни избори са гласували около 400 000 души всеки път. Този път обаче ще очакваме те да бъдат малко по-малко. Колко точно? По-малко. Да. А защо ще очаквате по-малко? Защото когато на парламентарни избори за София, говоря, гласуваха около 600 000 души, на местни гласуваха около 400 000. Тоест очаквате и по-малко на местни винаги избори. Винаги на местни са по-малко. Обаче прави впечатление, че има висок процент на хора, които са заявили, че ще гласуват и са решили точно за кого. Това са 46,3%. Да. Това са всъщност... Като вземем предвид колко са избирателите в София, че те са малко над 1 милион регистрирани избиратели, значи това означава около 450 хиляди души. Това, което аз мога да кажа, е, че дори те няма да гласуват всичките. За останалите единици от тези, които са казали, че ще гласуват, но не съм решил за кого или още не съм решил дали да гласувам, ще излязат. Тоест, ще гласуват не просто твърдите ядра, а най-твърдата част от твърдите ядра. Около една пета от тези, които са гласували през април, сега няма да гласуват. И фактически това е полето за политическите сили, полето за кампания. Това е целевата им група. Те трябва да не толкова да търсят периферни избиратели, колкото да мобилизират онези, които през април са гласували за тях. Защото има разочарование и в основните, с изключение на БСП, в основните политически сили, те не могат да съберат със сигурност това, което са получили през април, и там трябва да се търси мобилизация. Добре, да погледнем към следващата графика, която вероятно ще отговори и на това, което вие казвате и заявявате на политическите формации. Да. За коя листа за общински съветници смятате да гласувате? Тук вече ще видим първите ви данни по отношение на партийните звена, ядра. Само че не виждам графиката. Вижда се, просто е в друга стилистика. Давайте по вашите таблици. Да, коалицията, Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София се нареждат на първо място с 35%. За 35%. А коалицията ГЕРБ-СДС се нареждат на второ място с 25%. Значи, припомняме, че на парламента... Тук вече говорим не за брой 10... гласове, а за процент. 10% на разлика. Да. Значи през април разликата беше 15%. Продължаваме промяната, имаха около 40%. ГЕРБ СДС около 25%. Тоест от тогава има известен отлив от Продължаваме промяната. Почти няма отлив от Това е извода на база данните. Да. Това показва... смисъл, той от двете има отлив, но съотношението се е променило така, че разликата се смалява. Отлива от ГЕРБ е по-малък, отколкото отлива от Продължаваме промяната. Какво става надолу? Надолу Коалиция за България, тя единствено качва процента си, защото очевидно ролята на Ваня Григорова като кандидат за кмет, компетентен, сравнително рано известен, защото другите направиха, с изключение на Продължаваме промяната и БСП, останалите до последно се чудеха кой да им бъде кандидата. Но Варя Григорова се представя успешно и дърпа и листата на БСП. Възраждане около 10, Има такъв народ 2,8, Коалиция КОД 2,4. Искам да кажа, че Коалиция КОД ще бъде загадка и за избирателите, според мене. Защо? В какъв смисъл загадка? Тъй като Вили Люков през цялото време правеше кампания от името на Сина София, но след това се регистрира като кандидат за кмет и регистрира листа за общински съветници от името на Коалиция КОД. Разбрах. Избирателите, къде виждате вие? Айде, за Вили Люков ще видим по-нататък.
Те го разпознават, но как ще разпознаят тая коалиция? Да, разбрах откъде идва това заключение от ваша страна като социолог. И хайде отново да повторим любопитното, вече да го видят и нашите зрители. С него започнахте всъщност разговора. За кой кандидат кмет смятате да гласувате въпроса? Ето ги отговорите в данните, които имате. Да. Значи, Васил Терзиев около 34%. Искам да припомня, че през юли, когато все още не беше известен кандидата на ГЕРБ, Васил Терзиев също получаваше около 34% от вероятните гласуващи. Тоест няма кой знае каква промяна казвате за този период от време. Което е успех при всички случаи за господин Терзиев, тъй като през това време, имайки много малко други кандидати, основните атаки бяха срещу него от всички страни. Но той задържа резултата си, което показва, че там имаме наистина това най-твърдо ядро, то си е стабилно и не се влияе от атаките срещу него. Господин Хекимян, близо 24%. Характерното и за двамата водещи кандидати е, че получават малко по-малко, отколкото съответните листи за съветници. Процент, процент и половина. Не е много, но все пак има известна разлика в това. Ваня Григорова 13,8%, Деян Николов 10,2%, Вили Лилков 4,6%, Ивайло Вълчев 3%. Другите са под 1%. Да, добре. Ако има балотаж, на който се явяват следните кандидати, за кого бихте гласували? Също много, много любопитен момент. Момент, който задавам като въпрос на кандидат кметовете. Те пък къде ще си насочат подкрепата и ги вкарвам в хипотезата. Не стигнете вие до балотаж, до победа. Къде отива вашата подкрепа? Никой не винаги обича. Е интересно. Никой не обича този да говори. Въпрос. Да, не, така е. Но пък има, които, има кандидати, които си казват спокойно. Да. Давайте да видим сега. Значи, първо, какво се случва. Като въведение, имайки предвид, че разликата между господин Хекимян и госпожа Григорова е почти 10 пункта, и все пак, отчитайки това, че вота в столицата е много голяма степен партийно мотивиран, ми се струва невъзможно тази разлика да бъде стопена. Т.е. с вероятност над 90%, значи с 100% вероятност ще има балотаж и с вероятност над 90% на него ще бъдат Терзиев и Хекимян. Затова, нали, задаваме специално този конкретен въпрос за балотажа. И виждаме, че около една пета от тези, които са гласували на първи тур, няма да гласуват на втори. Тоест, колко точно ще гласуват от онези 350-400 хиляди, значи ще спадне до към 300 хиляди, вероятно, но не знаем колко точно. И как биха се разпределили тези около 300 хиляди гласа? 56% Терзиев, 40% Хекимян, 4% не подкрепям никого, което като съотношение, като мисингираме не подкрепям никого, отива към 58 на 42. Значи, можем да кажем, че по време на кампанията е възможно тая разлика да се промени, да се свие и така нататък, но разликата ми се струва доста голяма, за да бъде стопена, нали, между първия и втория тур. Както и да е, къде отиват симпатизантите на останалите... Към финал отиваме и ние, да. Е интересният въпрос. Много малка част от тях ще бъдат мотивирани да излязат да гласуват за който и да било от двамата водещи кандидати. Аз си мисля, че политическите сили, които в момента атакуват и ГЕРБ, и СДС, имам предвид и БСП, и Възраждане, те са опозиция в парламента, ще бъдат опозиционно настроени в София, едва ли ще призоват за подкрепа на когото и да било от двамата. Благодаря ви много, господин Павлов. Изключително любопитни са тези данни. Благодаря за това, че отделихте от времето си да ги анализираме в ефира на Твоя ден. И тепърва ще видим какво ще показват новите проучвания, включително и вие с вашата работа, да видим до финала на кампанията дали ще се променят тези числа. Но всичко това предстои да разберем, разбира се. А изборният ден е съвсем скоро, така че всъщност гражданите на София ще ни покажат всичко нагледно на 29 октомври и ще говорим отново с вас. Благодаря ви, Юлия Павлов, тук в студиото на Твой ден. На финала на този разговор пак сме задължени паспорта на изследването, изследване на електоралните нагласи в София, възложено, извършено и реализирано от Центъра за анализи и маркетинг в периода 30 септември до 3 октомври сред 1003 пълнолетни граждани по метода на пряко стандартизация.
стандартизирано интервю лице в лице. Останете с нас, продължаваме и след кратката рекламна пауза. Пчелите никога не лъжат. От прашеца, който събират, можем да разберем дали природата е чиста. И защото с качеството на водата за най-близките ни не трябва да се прави компромис, ние изследваме пчелния прашец от кошерите край извора на Девин,